Здравейте, приятели! Честит Никол ден! Нека всички именици да се празнуват хубаво празника, рибарите също, банкерите и въобще всички хора, които празнуват този ден, да бъдат живи и здрави. Всички българи, скъпи приятели, не забравяйте своите роднини, които така са николаевци, и ги поздравете. Който е забравял, нека да свърши тая работа, да се спомни и че зеда духа. Излязах малко сутринта рано и съситих за един Никол ден, който много отдавна прекарах с едни възрастни хора, бай Колю и жена му. Те сигурно вече са покойници, те бяха на 80 някъде хората, обаче много, много добри хора. И ще ви кажа как стана така, че бай Колю ма покани на неговия Никол ден. Много отдавна беше, може би 90-те години, когато на Златни пясъци имаше още мощчета, на които спираха корабчетата, които пътуваха от Морска гара до Балчик. Как се казваха, забравих, майното Янко Костов ли беше, какво беше, не се сещам. Няма значение, на тези мощчета те бяха желязни с релси, после изгниха и ги разрушиха, сега ги няма, въобще няма такива мощчета. Там имаше много риба. По топ като цяло риба имаше много тогава по тез времена, сега, защото е малко и се радвам и на малкото. И много хора ходяха да ловят попчета. Попчетата почваха да кълват някъде след 15-20 април, като почна да хвърлят хайвера, до късно лято имаше риба. И аз открих това място по-отрано, когато с дядо ми ходихме там на санаториуми, и се го знаех и вече имах кола с москвича и почнах да ходя за попчета там. Един човек ми каза, давало много, и аз се запалих, защото не бях ходил доста отдавна и наистина имаше риба. Доста хора имаше, обаче всички хващахме риба. И то хващахме с дън на въдица обикновена и така пущаш с волтата с две кукички или с една, и си хващаш попчета на червей, на мида, на скарида. И там един ден, като отидох, аз се запознах с този възрастен човек, бай Колю, който се оказа, че често посещава това място и се лови попчета. И се заприказахме, защото те бяхме се подпряли. Той имаше тогава парапет. И заедно бяхме тъй на 1-2 метра и се заприказахме откъде си, що си той, но и всичко беше нормално. Хващахме се риба и забелязах аз бай Колю, че малко така накуцва. И той накуцване сподели, той тъй, ставата трябвало да сменя, бай Колю. Ставата. Цял живот заварчик, каза, бях в кезето, обаче дали дето тъй работил се на коляно, и са получило тук износване. И трябваше да я смени. Да, ама му трябваха пари на този човек явно, защото аз като го питах, а викам, бай Колю, то много риба, ние хващаме по една кофичка риба, 4-5 кг. И от дума на дума, викам, бай Колю, ти бая риба хващаш, бабата се зарадваш, имаш си да замразиш. А, ми каза, аз ставам пред блока, той живеше в Чайка, в високоетажните сгради, имаше ни сгради, 15-16 етажа, големи блокове, те се виждат покрай той спирка делфините или делфинариум, али коя беше там. И там, каза, аз долу на пейката, като застана с кантарчето от къщи, 2-3 кг ги продавам на хората от блока. Те ма знаят, о, бай Колю, дете му вика, бай Колю рибаря, има ли днеска, как е, що е, и попчета продава от човека и се вадя, каза, някой лев. Те тогава ефтина беше рибата. 2,50 май бяха те с попчета. Обаче, като фаниш 4-5 кг, нали, по 2,50, 10 лева. И човека вика, спестявам си за става да си купя, да си сменя. И аз така ми стана едно, викам, гледай, имала човека, възрастен човек, ама тут с една пенсия да й кажа, не мога да си купиш става, доста скъпи са. И аз седна на бетона, ама студено да ви кажа, едно колко чама ми се нареди. И понеже той пътува с рейс от Варна до Златни пясъци номер 9 и рейс се спира надалеч. И трябва да се върви доста пеша.
И като напълним и кофичките, той по-малко, защото той по-бавно хваща, по, нали, докато зареди. Аз бях напълнил вече моите кофички, към байколя, айде, дай да те водя към Варна, си заминавам. И много хубаво ще стане. Пак аз паркирах долу до казиното, където е, аз я хотел, Асторията май беше. Да не се объркам, приятели, забравял съм името, имаше паркинг. Тогава нямаше паяци, нямаше такива забранени неща. Не. Тъмън каза си наблизо, че както вървя бавно, до когато стигна догоре до спирката, нали. И аз към нямаш проблеми, вече да оставя, аз съм към Възраждане, той е в Чайка, и много хубаво ще стане, хем да не мъкна тежките кофички. Обрахме въдеците, обърсахме ръцете в парцалите и към, айде, давай, тук е Москвиче, взех кофичките, аз да му ударя на ръката. Човека 80-така беше, ей, ама запазен беше, смисъл, държелив човек, ама ставата го мъчи явно, защото лечеше. И така взимахме номера, защото събота неделя, викам, тук ти има риба, ще хващаме, нали? И му се обазвам, минавам през Чайка, взимам го, толкова беше доволен стареца. Голямо добро, казвам, ми правиш. Пак аз знам сега, от Кешефани рейс ще слезе горе на управлението на, на Меверето, оттам надолу пиша се върви. После навръщане пак пиша. Абе, далече, и за възрастен човек особено. Ама ко да правя, каза, аз трябва ка някой лев да се спестя. И 3-4 пъти така го взимах байколю от тях и после го връщах. Ама ние отивахме сутринта до към обед, бяхме готови. Не бяха едри рибите, ама кълвяха. Особено като фърлят хайвер, то не е забранено, не е проблем. Всички хора си хващахме. И аз се, нали, да му помогна, защото разбраха, аз той тъс риба не е лови да я яде, той е лови да изкара някой лев. И като хващам, аз с две такова хващах, кълват по две се хващ някой път, и едното взимам, пущам в моята кофичка, едното в неговата. Нищо не му казах, и той нищо не ми каза, ама сигур забеляза, че му помага малко с попчетата, ама то много риба е, приятели. То тогава пущаш, ваеш. Нито трябваш да се местиш нищо. А риба имаше много. И времето беше хубаво, вече беше с топло лятно време. Сега абсурд, лятото попче да хванеш. Няма, е такива малки. Тогава имаше много риба. И едри излизаха. И писийки сме хващали, и калканчета малки, ма тя ги пущахме. И така, ловихме не и 3-4 пъти, или колко пъти се го взимах аз байколю и го връщах. И после вече и аз спрях да ходя за риба, имах ангажименти. И така, забравих за байколю, забравих. Не го знам дали ходя. То после лятото и там спираше, като се стопли. Водата, рибата вече са при отиващите и по-надълбоко и от мощчето нямаше риба. Ще фаеш 5-6-10 рибки, ама той не го устройваше човека явно, защото, нали, той иска някой лев да си изкара. Не го знам, може да е ходил после по морска гара тук, там е където дава. И минаха няколко месеца, аз забрех за да помня, аз той не е един човек, нали, после работа, млад човек бях, гаджета ма вълнуваха, ерген лък, знаете как е моите хора. И вече беше станало тъй декември месец, трън, звъни телефона, той ми запазил номера, тогава бяхме още с шайбови, такива, дигахме. Е, здрасти, здрасти, тъй, искам да те поканя на Никола ден. И аз така викам, добре, ще дойда, не е проблем, много, много каза, искам да дойдеш, да ме видиш. И аз викам, бе, поканил ме човека, не ме забравил, нали? И отидох на Никола ден, приятели. Занесах му едно шише вино от село там. Ко беше още, не се сещам. Посрещнаха ме хората. А така, и блестяха им очите, значи. Много добри хора. Такива възрастни, обаче чисти хора. Добронамерени, добри. Не забравя доброто, което съм му направил. Пак аз какво съм направил да го завидя, да го върна. За мен не е проблема, ама за него е голяма работа. Скарахме много хубаво. Едно шаранче, като байколю, бабата направила с орехи, с лук. Хапнахме, пинахме от нашето вино, нали. Похвали го той, не, ама най-голямата му хвалба беше. А още в началото той се стои, почна. Смених си ставата, момче, каза, много съм доволен. И... Стачките минават да чистят.
Той най-важното, вече съм добре, мога да ходя спокойно за риба и на баир, каза, изкачам без проблеми. Нима заболява нито дисковата кръста, вика нищо, защото то опасна работа, той да сме не става. Скривява се човек и така. И много доволен беше, похвали се и каза, аз не съм забрал твоята добрина. И аз казвам, каква добрина е, байколе, аз нали взимах та, връщах та, не е проблем нещо. Така, а, не, не казва. Аз много добре виждах как ти пустиш и по една рибка и в моята кофичка. Ей, забелязан стареца, става ми едно мило, но тако си хубаво. Викам, гледай кое нещо, напред добро на човека не са забрана. И тъй си изкарахме вечерта много хубаво и си заминах. Просто, ей така, беше ми едно приятно, че човека оценил какво съм направил за него. А то не беше нищо. В смисъл, за мен не беше нещо много, ама за него явно е било много и решил да ме покани да се похвали с новата става и каже, до година, живот и здраве, пак може да отидем заедно за попчета. Те после разбиха мощчетата, нарязаха ги за скраб и всичко замина на кино. Ама и тъй, този никой ден ми остана спомен. И се сетих да ви кажа за бай Колю и да не забравяте, ако имате някой приятел познат Николай, Колю, Никола, обадете му се, ще се радва. Даже и отдавна да не сте се чували, приятно ще му стане така на човека, някой спомен да му изплува, да се зарадва, да каже, ей, запомнил ма този човек, някъде, някога се запознахме, ама ето, ако имате номера, то сега е трудно, номерата се сменят, променят се, ама ето е едно добро, едно уважение на човека. Та такива работи, приятели, благодаря, че бяхте с мен, весело изкарване на никой ден, хубаво да си прикарате, да си хапнете рибка и бъдете живи и здрави. Пожелавам ви го от сърце и тук от Варна всичко най-хубаво и от мен, бати Сачо. Днеска съм решил до вечера, ако мога да го снимаш, ще направим един много хубав сафрит съм решил в тавичка и дано да ви допадне. Всичко хубаво, приятели. Чао!